Как се казваш? Първолета. Първолета. За втори път те преглеждам, да, така ли? Кога си идвала? Края на ноември. Края на ноември. Имаше бучка на гърдата. Да. Така. Една болезнена процедура ти направих. Операция. Не, не, не. Аз. Тук, да. Да. Така. Даде, ти беше оперирана един път, да. Нали така? Беше оперирана. Да. И излезе втори път бучка. Да. Така. Аз те размачквах там озад и то удрях с нещо. Да. Нали така беше? Силно. Силно. Болеща. Много. Много да болеше. Остана с бучката. Изчезна. Изчезна. След това ходи на лекар, нали? Да. Откриха ли бучката? Да. Не я откриха. Добре. Виж, че може да се лекува бучката с билки. Изкара ли камъните от жлъчката? Болеше малко, ама да. Усещаш. Горчевината намаля ли? В устата нали имаше горчевини преди? Да, да, ама не имам. Сърбежа по кожата изчезна? Не точно. Не е още. Не е още. Ето има да се лекува още черния дроб. Добре, значи бучката сме оправили.